странджанското село Бродилово, говедата от месодайните породи Абърдин Ангус и Херефорд получават уникална паша. С какво поречието на река Велека е по-специално място от останалите и защо ротационната паша е по-добрата паша? Разказва младият фермер Васил Морфов. Господ е дарил кравата с абсолютно всичко нужно на този свят, тя да бъде една успешна крава. Нали, няма нужда ние да й обясняваме на кравата какво трябва да прави. Това, което има нужда да направим, е да й предоставим всъщност максимално близък до хабитат условие, тя да може да си бъде хубава, готина крава. Вляво имаме пашите, което го оставихме за косене. Това е окосено миналата седмица. Отдясно на пътя бяха животните на паша, като това цялото поле е разделено на 3 или 4 сектора, сравнително малки, и на няколко дни кравите се пускат в следващия сектор. На ротационен принцип, да, им се спира достъп до предишното поле и така тръгват в случая от тук и продължават надолу 5-6 км блок по блок. И живот и здраве, докато стигне до края, тук вече тревата ще е станала. Тя вече е станала, а пък животът има още доста време, докато отидат до края на землището. Това е типичен странджански лонгус. Ако не са животните тук да са минали, да са омачкали и тази цялата трева, която се вижда тук долу, и е така коприва да са изяли и да са изтъпкали, значи изключително неприятно човек да го прави това нещо. Нали, това е също още един плюс на отглеждането в Бродилово. Кравите също с годините доста добре поддържат такива много, как да кажа, буренясали места и те просто не са продуктивни такива лонгози. Отиваме в пресен блок. По какво си личи? Сега това е леко смачкано, но ето, виждате. Тревата, макар и леко постъпкана, се вижда колко много зелена маса има за изяждане. Сега само тук, ако погледнем, мога да видим една ядлива трева, много детелина. Значи детелината ни е като мерило за качеството на блока. Ето, това всичкото е детелина, някоя е цъфнала, някоя още не е. Добра протеинова култура, стараем се пашата да са някаква смесица между детелина и права трева, като е тази. Нали? Значи, да стараем се от такава степен, не сме сяли нищо, не сме вкарали никакви семена и всичкото е просто чрез пашуване и косене. Пашата вече са 5-6 година сертифицирани и всяка година тревостоя става все по-добър, все по-качествен. И това е от миналата година. Срано преработено и готово да обогатява почвата, да се казва. Просто оставяме природата да си свърши работата. Кравите са пасечни животни и е хубаво да се гледат като пасечни животни. Не сме фенове на идеята да се хранят с концентрирани фуражи, готови зернени смески. По принцип природата много рядко пасечни животни, нали, говорим дивата природа, примерно биволи, огромни стада от биволи, или бизони, или крави, където иде, нали, те не са научени да ядат готови зернени храни, защото в природата не се срещат толкова често. Не се срещат толкова често и такива добри условия за паша, както по поречието на Велека, където по това време на годината тревата още е свежа и зелена. Пашата в долината продължава чак до Коледа, което е много благодатно за животните на Васко.